Треньорът Христо Лазаров разчиташе на двама състезатели за международния турнир в Турция. В надпреварата участваха три отбора от България, осем тима от бившите съветски републики и състави от цяла Турция. При кадетите Иван Иванов, категория над 90 кг, спечели бронзов медал. Също трети на почетната стълбичка се качи и Георги Николаев при младежите до 90 кг. Треньорът Лазаров сподели, че е доволен и от двамата състезатели. Всички в клуба започваме тренировки на 1 септември, и допълни още наставникът на спортен клуб.